Слушаме мастера в Пъпец в ретро гараж. Колата е почти готова. Капака е там съхне, калника един от друга страна, другия калник. Престилката е готова. Общо взето има дребни забележки и неща, които трябва да доизпипам. Тук да си сложа лайсната, примерно. Да знаете, ако се чудите откъде ви тече вътре в багажника, тук има оригинални уплътненица на самата. Чакай да ви покажа да видите. Така. Ето едната решетка. Тук по принцип на тези шишчета трябва да има уплътнение. Аз не знам моите защо ги няма. Имам само на това. Другите две ги няма. Това са уплътненията. Ето ги къде са. Тези уплътнения трябва да възпрепятстват водата, защото водата влиза от тук. Тук съм сложил силикон и отново имам проблем с течовете и водата влиза от тук. Така че имайте го в предвид, когато ги монтирате, може да им шлепнете някакъв силикон в секунда. Да спра радиото, защото YouTube всеки път после мънка. Та колата е това, приятели. Не е готова, разбира се, но действаме. Капака е пръснат една ръка, прозира. Ще си го пръсна още веднъж. Свърши ми боята, 2 кутии боя. Едната кутия е 800 грама. Ако не се лъжа, да видя. Това е боята. 800 грама едната кутия. Ако не са бях лигавил да правя простоти, ще да ми стигне. Но нищо. Не е толкова скъпа боята, 28 лева или колко е една кутия. Така че абсолютно ми е никакъв проблем. Така. Купил съм си копчета за лайсните. Да видим къде са. Ето ги. Това са пеперутките. За лайсната, която е на задния капак. Добре ли се е получило, ви ще кажете, не знам. Лайсната, която е на задния капак. И лайсните, които стоят отдолу под стоповете. За съжаление не мога да ги намеря, което малко не ми е много приятно, честно да си призная. Но ще измисля нещо, със сигурност. И това е. Утре, мили ми приятели, утре сглобявам. Слагам калници. Тук мъжете с силикон тази преграда, за да може тук да легне хубаво калника и да не влиза вода напред. Тук също сложете силикон на тези отвори, защото едната причина да капе вътре в купето е от тук, другата причина е от тук. Тук също се стича много вода. Другата причина е от тук, другата причина е от тук и на това крепежа му от задната страна. 2 болта 6 мм са, които също трябва при монтажа да бъдат намазани, за да с силикон, за да не пропускат. Там също тече и то доста. Друго за сега няма. Ето, имаме пайжени тук. Това са, виждате са пайженките, да. Вече след събора ще си оправя стойката. Стойката на акумулатора ми е ръждясала. Не знам колко се вижда. Не е изгнило там, но е ръждясал. На червения беше изгнило малеле. Така, тук сме на боичка. Утре ще махнем и тази мизерия. И общо взето не беше никак лесно. Днеска сме вече не знам 14. Секунда да погледна календара. Това е моя календар, момчета. Трябва да сме, не знам, то тук е на юни 5, мисля, че на първия вкарах колата, днеска сме така 16.
Ми смятайте колко време я прави. Имаше много за изправяне. За съжаление не съм се справил много добре с изправянето на ламарините и с китосването. Има забележки. Но понеже факта, че бях адски притеснен дали ще успея да я завърша за събора. Да знаете, че най-лесното от всичката тази работа, най-лесното е боядисването. Всичко друго е баси и град. Китване по 100 пъти, и шкурене, и зануляване, и не знам какво. Днеска си купих маска за боядисване. Изръстих се почти 100 лева за тази маска. Но вярвайте ми, с обикновени маски не става. Абсурд. Ако искате да боядисвате, си купете хубава маска, защото иначе в носа имаме бело. Ще ви кажа с къв пистолет пръскам, Parkside. Според мен няма много голямо значение за пистолета. Това е пистолет за боя. Тук имам един пистолет, който е двойка за шприцките. Общо взето, пичове, това е за сега. Утре предстои чистене. Защото всичко е леш. Препоръчвам на всеки да си сложи найлони, ако няма, защото това е шумоизолация. Колкото и да ми се вярва, върши доста добра работа. Тук съм сложил уплътнение от Лада и няма оригиналното уплътнение тук, но ще върна оригиналното уплътнение и това най-вероятно ще го разкарам. Не е сложен монтажът, просто ме дразни как стои. Дразни ме и че по-трудно се затваря вратата, колкото и да кривиш ръбове и така нататък. Трудно е, но това са бели кахари. Мисля, че понеже тук ето това също днеска го боядисах в черно, защото от към никел нещата са зле, от към боя също са зле. Не знам дали знаете, червеният москвич беше 88 година, той тежеше 940 кг без мен. С мен беше тоне 40, аз 80 кг мъж. Той един мъж. Пък старите 12-таци тежат около тони 100. Защо? По-дебела боя, по-дебела ламарина. На тази кола ламарините са и много тънки. Имайте предвид, че ми прави впечатление сега, като колата е боядисана, шума на ламарината е по-различен от шума на ламарината. Ето. Като стар 12 се чува. Иначе беше едно малко като... Не като варел. Тя москвича не звучи като варвар, като варел. Ето. Предна дясна. Уникално е. Боята не стана зле. Винаги ще има някакви... Уплътнението виси, трябва да си го залепя. Това са вежите, които са от Golf 2. Не знам дали всички са запознати с историята. Отвътре интериора е много зле. Не че е много зле, ама е смотан. Ето така стои вежата. Ето така е направена вратата. Мисля, че не се вижда изобщо. Секунда да взема един фенер. Играта е сериозна и голяма. Наистина слагането на тези вежди си е бах с предизвикателството. Ето, не съм боядисал всичко. Намазал съм това с маса, за да не пропуска влага. Тук съм оставил едни дупки, които да пропускат някаква вода, която се стича отгоре, ако има такава. Ето, това е веждата. Отдолу съм рязал подкалниците, съм ги вадил навън. Предните калници, всеки ще сети, че много по-лесно се случват нещата там от към вежди. Доста по-лесно, защото няма подкалник. Само че да се еба в майстора. Виждате ли го това как прозира тук? И общо взето
този калник ще трябва да го пръскам още веднъж. Защото тук съм пропуснал. Тук малко се е олял. Олял не олял, след едно полиране ще ни бижу. Фамозно. Така изглежда отзад в момента. Москвича. Имаме брони, които са читави. Това е там едната лайсна, последната лайсна и задната врата. Имаме рокчетата за броните. Общо взето, да речем, че частите са налични. Това са корите, които са мое производство. Всичко ще бъде освежено. Сега са адски прашни и са супер зле. Всичко ще бъде освежено, всичко ще бъде 6. Ето тук не съм се справил. Не знам, и няма може да го видите тук сега. С разните му там кривини. Общо взето е това. Малко е наваля дъжда, преди малко беше отвън колата. Боята е от вчера. Дано да не се скапи, мисля, че няма да има терет, така че всичко е наред. Имам отечки тук там някакви гадни. Но мисля, че като за човек, който не боядисва всеки ден, съм се справил повече от прилично. Пък и все пак ще ви кажа защо се хванах да я боядисвам колата. Първо всички знаят, защото беше зле. Само че по-сериозната причина, тавана според мен е станал много як, защото беше на петна от някакви, може би някакви, да знам, птичи изпражнения. Знаете как разяжда боята и почва да яде ламарината. И предполагам, че това беше проблем, защото имаше няколко, 7-8 такива петна големи. Другото нещо, което ме накара да се хвана да боядисвам колата, е това, че ми искаха някакви непосилни суми. Купих компресор за 400 и всичките тъкъми неща ми излязаха към 600 лева. Може да си представите. Справих се сам, боята ми струва, всичко ми струва 100 лева. В смисъл, материалите, шприц, боя и такива неща ми струва около 100 лева. Вероятно утре ще пръсна на престилката, защото тук е накапа дъжда. Тоест някаква вода е накапа. Тук една идея по-бяла е, защото долу е черно и една идея по-бяло. И е проблем. Имам забележки по калника. Тук е изцяло изкърпена отдолу. И това е една съвсем друга нова шина. Бях слагал, но като цяло колата е доста добре изглежда. Сами може да се убедите, че наистина никак не е зле. Това е. Утре ще си пръсна престилката. Май ще трябва да пръсна този калник още веднъж. Деба.